Днес искам да ви представя вила Аврора, която принадлежи на Димитър Карастоянов и неговото семейство. Ето това е вилата днес, а в края ще видите каква е била в нейния разцвет. Но кой е Димитър Карастоянов? Той е известен столичен фотограф и български патриот. Неговия баща Атанас Карастоянов е придворен фотограф в Белград и именно на него дължим 3 от 7-те ни познати снимки на апостола на свободата Васил Левски. А неговия син също е български патриот и когато започва войната с Турция, той заминава за Одрин, където е военен кореспондент и отразява военните действия. Въпреки че е на 56 години, той се качва на самолет и прави снимки на бойните действия от самолет. Те са първите по рода си и обикалят целия свят и го правят известен, а също така популяризират каузата на България. През 1910 година той построява тази вила и я нарича Аврора, Зора, и тази вила се намира тогава извън столицата, а днес в квартал Павлово до булевард Борис III. Вилата е много артистична, красива, с барелеви, както виждате, на жени с пълни, но се намира в плачевно състояние в момента, изоставена, запусната, заобиколена в складове, самата тя превърната в ненужен склад. И съжалявам, че държавата не я изкупи и не я направи на музей на тези бележити българи, защото те заслужават. Самата вила е достатъчно красива, за да бъде реставрирана. А тези изключителни личности трябва да имат памет за това, което те са създали, което те са направили за България. И се надявам да има богати хора в днешно време, патриоти и мислещи хора, които да изкупят вилата, да я реставрират и да я върнат отново на българския народ, за да можем да й се възхищаваме. Ето това е вилата в нейния блясък.